Здравейте! Аз съм Влад Наков. Днес ще си имаме на Чица Андреас Милскар, както виждате. Днес може да кача два клипа. Вторият, не знам, със сигурност ще бъде с още едно момче. Забравих, защото почна с нов ник и го забравих името. Приятел ми от махалата ми е. И да, честита баба Марта. Малко късно го казах. Да, аз както ви казах в последния клип, ако не сте го гледали, аз съм втори левел VIP. Да. И да. Сега... Я чакам много. И да, това горе-долу е нашата банда. Има паркинг. Ако виждате, тук има лични коли, ето Инфернус. Биолите там другото не знам името. Имаме порта, която може да се премине много лесно помежду другото. Да. Аз винаги взимам Султана, защото най-много ми харесва. Не, този път ще видя за някой... Ще видя за някой... Ето, тази също ми харесва. Да я пробваме. Тук има най-различни игри, в миналият клип казах това. Тези команди, които аз пиша, вие ги нямате, освен ако не сте VIP. Не, ще да се бутне. Не. Първо. Сега вижте това. Сега ще напил буквите. Не знам дали ви харесват моите клипове. Пишете на коя игра да снимам. И ако мога да направя нещо по този коментар, ще спром. И готово. Това е серверът. Малко пак ще отидем до Вивганга да снайпваме, но не знам в момента. Аз нямам снайп. Нещо ще отида да килвам някой. Да, както виждате, когато ми е на 6. Тук, както виждате отдолу, виждате, има бензин. Това забравих да го кажа в миналия клип. Бензин или там както го наричате. Гориво. Имате кръв на колата. Под 300 кръв ли беше, или под 250, колата ви почва да гори. Ето така. Не, чакайте, не. Ето сега ще видите, да ви кажа за точност. Значи сигурно под 250. Чакайте да се приглася добре. Да, под 250. И колата ви не гръмва. Това ми хареса в сървъра. Сега главно ще обикаляме и ще търсим да бием някой. Има монейбокс. Да се опитаме да язем. Добре. Ще се опитаме.
Само да няма някой река. Няма. Аз съм за офроуд, съм се направил в момента тъпно. Тъмно няма много пари. Не можа да изкача това. Абе, този годин ще бъде изкачен. Може да слушате някакви. А не. Това си кръг. Да. Изкачих се. О, само някой влак да не дойде. Не, тук няма влак, но. Не, тук река ли? А, не. Не се взимам долу. Това е някакво странно сърце. Не сърце, а нещо вкусно. Я мисля, че нямам нито мливи. Взема на бокс. Ще го убия на този. Да, тук имат само едно кил. Забравих какво получаваш като ти, колко трябва да събереш да получиш. О, не мога да се занимавам. Връщам се в града. Любимия ми град мой Лос Сантос. Да. Пак ще отида да покажа тези, които не са гледали първия клип. И без това, при първия клип има музика. И много не се слуша. Чак накрая забелязах, като вече го бях качил. О, не бензиностанцията. Ето им бензиностанция, но аз няма да ви се рядам. Направо ще пиша. Тази, не знам, сървърът дали ви харесва, но е най-хубавия български сървър, според мен. Има много други попаднали сървъри, в които за нищо не ги бива. Сега трябваше да отидем до Вивоганната. Oh. Hey, what? Oh. Like a boss. Идем да правя бизнес сделки. Без глава съм, но пак имам мозък. Някакъв суспект е. Имаше рязкане на сървъра. И при това рязкане на сървъра всичко се провали. О, ето този африка. Няма как иначе. И ако убиете някой с каквото и да е превозно средство, дори самолет, някакво такова, и вие сте в това превозно средство, вие умирате, но пак ви го счита за кил. Ето това е Вивоганга. Тук е, тук. Ало, има някакъв. Ето тук, където ми пишете. Значи, Пенджо. О. Значи. Нещо. Да, забравя да ви покажа и гаража, който вие имате. Много от другите бандяви. Тези коли всички може да ги използвате, но не забравяйте, че има и коли, които са лични. О, ето един също го тъй. Ела бе, Сокерес!
Да, що да. Ела. Ето както виждате, този малко го прибих. Сега ще отида, ще го убия. Ще го килна. Ето го. Какво? Той си мисли, че може да ме побуди, а? Не мисли, само говори. Ще смърна, момче. Този е гръмно. Лап. Ола, ето го. Ела, бе, страна. Ще ви избия зъбките от устата. Ой, аз снимам клип, бе! Аз забравих, че снимам клип. Това ще бъде за днес, мои приятели. Това убихме, двама бяха, съжалявам, аз забравих, че снимам клип и така. Да, това беше.